Това, което искаме да кажем на всички медии, на обществеността в България във връзка с този вандалски акт, този, можем да кажем, трагичен инцидент за нашите близки в град Бургас. Ние искаме да покажем фактите, които се случиха там, нашата позиция, тъй като в медийното пространство има най-различни спекулации, не само по отношение на този ден, но и по отношение на свидетелите на Йехова. Ние ясно бихме искали да покажем, че сме една отворена, добронамерена религия, която желае само доброто на всички хора. Когато се случи този вандалски акт, сигурно всички знаят, че това беше във връзка с наше събрание, свързано с официалният ни празник, който е публикуван в първия брой на Държавен вестник, в който се публикуват официалните празници на всички вероизповедания, различни от източното православие. Този ден или това честване беше чествано не само в Бургас, то е по целия свят, в 236 страни, където свидетели на Йехова са представени. Само в София имаше на 6 места такова същото събрание, но за жалост ситуацията в Бургас ескалира и придоби тази печална известност. И за съжаление не само в България, но вече и от международен аспект получава гласност. През годините ние бихме искали да кажем, че сме благодарни на българското правителство и на правозащитните органи за това, че все пак в България се наложи един религиозен мир. Все пак ние можем да имаме нашите зали и свобода да изповядваме нашата религия, която е свързана и с проповядване на това, което ние вярваме. Но явно е, че в нашата страна има все още хора, които искат да попречат на свободомислието и на различното вярване, което на практика сигурно всички ще сте съгласни, че всеки има правото на това да вярва в нещата, които лично е сметнал за много важни. Благодарим също така, използваме тази ситуация, да благодарим на хората, които ни защитиха или са съпричастни към нас. Това показва, че хората са наистина отворени и знаят, че въпреки, че не сме молили никога или никой за това да изрази защита за нас, все пак това стана. И това показва наистина, че в България може да се говори за свобода на мисълта и има много хора, които искат това да бъде. С мен са още двама представители. Аз съм Христо Николов от административния център. Тримата заедно работим в административния център на свидетелите на Йехова. Господин Атанас Атанасов и също господин Хавиер Гарсия, свидетел на Йехова от Италия, който в момента живее с нас в България. Те също имат няколко думи, които да ви кажат в началото. Добре, само да уточним. Искаме да кажем, че като свидетели на Йехова много сме благодарни, че живеем в една държава, където се защитават правата на човека. Въпреки, че някои се опитват да нарушават тези права, но все пак в България се защитават. Например, според Европейска конвенция за правата на човека, и цитирам член 9 и 11, всеки има право на свобода на мисълта, съвестта и религията. И член 11, всеки има право на свобода на мирните събрания. Ние осъзнаваме, че това ужасно, отвратително, трагично нещо, което станало в Бургас, не е нещо, което можем да кажем, че е за цялата страна. Ние разбираме добре, че една малка група хора са направили това. Аз мога да говоря от опит, живея тук в България от години, от 4 години и като гражданин на Европейския съюз мога да кажа, че се чувствам много добре в България. Имам много добри и близки приятели в България. Много ми харесва
природата, много ми харесва вашия народ, културата. Аз се опитвам да говоря български език, въпреки че не успявам 100%. Много ми харесва храната, танц. И наистина се чувствам сигурен тук в България, като част от Европейския съюз. Но трябва да ви кажем също, че заради този ужасен инцидент, който е било в Бургас, лично съм получил много имейли, много обаждания от приятели от цяла Европа, дори от други места от света, Австралия, САЩ, Канада, Испания, от много държави, уплашени, защото този клип, тези сцени, ужасни сцени, хората по целия свят ги гледат. Иначе въпросът е, защото сега не можем да се върнем назад. Мисля, че всички хора разбират, че, почти всички хора разбират, че това ужасно нещо не може да стане в една свободна държава. Но въпросът е каква представа искаме да дадем на света, на Европа за България. Защото хората се обаждат и изпращат имейл уплашени. Наистина, аз се опитвам да ги успокоят, защото наистина не е така. Тук се защитават правата на човека. И фактът, че вие сте тук днес, журналистите, и искате да говорите истината и да говорите за тези неща, показва, че можем да се чувстваме тук сигурни. Можем да отговорим на вашите въпроси с голямо удоволствие. Имаме някои доказателства от обвиненията, които са ни направили, така че с удоволствие по време на тази пресконференция можем да говорим за това. Сега можем да дадем думата на господин Атанасов. Религиозно изповедание не можем да не използваме думи свързани от Библията, за да говорим за някои неща. В Евангелие според Матей 5 глава, 43 и 44 стих се казва: чували сте, че било казано, това между другото са думи на Исус Христос, във всеки превод са подобни: обичай ближния си и мрази врага си. Но аз ви казвам, обичайте враговете си и се молете за онези, които ви преследват. В своя начин на поведение политическа партия ВМРО се проявява много ясно като наш враг, за съжаление. Според тези стихове ние се опитваме да правим точно това, което по принцип Исус Христос очаква от всички истински свои последователи, християни. И затова ние се стремим да нямаме негативни чувства към ВМРО, към неговите членове, по принцип. Често се чува това обвинение и изобщо когато се говори за свидетели на Йехова от страна на ВМРО, се говори за български граждани и за нас, свидетели на Йехова. Тук се пропуска един много важен факт и то е, че както господин Гарсия и други представители наши от други страни, по принцип те са малцинство, що се отнася от нашата организация. В България свидетели на Йехова са български граждани. И това е факт, който никога не бива да се забравя. В нас също тече балканска кръв. Ние също знаем кои са Левски и Ботев. Левски и Ботев, доколкото са моите познания по история, те не са използвали лъжи, не са хвърляли обиди срещу невинни хора. И това е нещо, което партия, която твърди, че почита тези основни личности в българската история, трябва да вземе много сериозно предвид. Не само да говорим, да вземем предвид тези неща. Всички знаете, че една лъжа, казана 100 пъти или повторена 100 пъти, след време започва да се възприема като не това, което е в действителност лъжа, а като истина. И когато тази лъжа не е една, са примерно няколко, които постоянно циркулират в публичното пространство и постоянно се повтарят, 10 години повече, много хора има опасност да започнат да възприемат тези лъжи като нещо, което те не са, като истина. Например, говори се често от страна на ВМРО сме нападани относно това, че разрушаваме семействата, убиваме децата си, насръчаваме към самоубийство, отнемаме имоти и други такива неща. И когато се повтаря това много пъти, целта е да стане истина в очите и в ума на българското общество. Но истината е коренно различна и тя е, че свидетели на Йехова се ръководят от практични библейски принципи. Тук ви казах само един. Това да обичаш врага си и да не си отмъщаваш. Това е само един принцип от Библията. Има още много други.
И тези библейски принципи помагат да имаме здрави, щастливи семейства и семейни връзки. След малко, или когато дойде момента, ще ви покажем едни книги, които са като подарък за всеки един от вас, който би искал, където има примери за това какво наистина учат свидетели на Йехова, не какво някой казва, че учат свидетели на Йехова. Също така, свидетели на Йехова високо ценят живота. Това е дар от Бога. И ние не бихме били свидетели на Йехова, ако правим нещо свързано с самоубийство или насърчаваме другите хора. Ние не бихме били свидетели на Йехова, ако правим това нещо. Свидетели на Йехова уважават държавните символи, но една стъпка дори още по-нататък. Свидетели на Йехова уважават това, което тези символи символизират. Затова, когато има държавни институции, ние никога не си позволяваме волността да нападаме или да упрекваме тези държавни институции. Ние ги уважаваме. И това е една голяма разлика между нас и ВМРО. Свидетели на Йехова са хора, които са благодарни на българските институции. Понеже благодарение на тях ние имаме зали на царството, имаме защита. Иначе, ако нямаш всичко това, щяхме да се върнем във време на Средновековието и сега тримата, вероятно нямаше да стоим тук, но може би на някаква клада щяхме да бъдем изгорени или убити по някакъв друг начин. Искрено се надяваме, че българските институции ще направят всичко възможно да защитят нашите права, както са го правили до сега. И сме много благодарни още веднъж за това. Така, в заключение, свидетели на Йехова са почитащи закона граждани, трудолюбиви работници, доброжелателни съседи и членове на семействата. Това е истината, която всички хора в българското общество трябва да знаят за нас. Ни обвиняват, ние сме готови да отговорим. Заповядайте. Мария Цветкова, телевизия СКАТ, вашата организация. Откъде имате пари за скъпите джипове, които използвате, занимавате? Така, значи въпроса за финансирането, с удоволствие ще го кажем, както навсякъде сме го казвали, преди около 4 месеца и пред Комисията за защита от дискриминация го казахме. Като вероизповедание ние се финансираме изключително от доброволни дарения. Нямаме други източници на финансиране. Свидетели на Йехова не са хора, които от сутрин до вечер само вършат религиозна дейност. Както и господин Атанасов каза, ние имаме ние работим, нашите професии, който има определена професия, той решава според заплатата, която получава, както предполагаме всички вие, каква кола да си купи. Така че спекулацията по отношение на скъпите джипове, аз лично карам Mazda от 1986 година, така че това е финансовото ми състояние, това мога да карам в момента. По отношение на хората, които се оплакват пред вашата камера, ние сме сигурни, че някои хора заради нещо ще се оплакват. Аз не съм сигурен, никога не съм чувал някой да е лично засегнат от нашата дейност. Няма никакви доказателства. Вие непрекъснато чуваме някакви обвинения, че някой някъде бил кой знае колко много пострадал. Затова, както и Комисията за защита от дискриминация призова ВМРО, нека такива неща не се хвърлят в публичното пространство като бомбички, които да зарибяват хората, защото стават много интересни, но нека да излезем с факти и доказателства, да кажем кой, кога, какво е станало, за да може всяко едно действие да се коментира детайлно, а да не пускаме просто тези фойерверки. Надявам се, че... Ако мислите, че наистина нещата са толкова сериозни, колкото някой ги представя, различни хора по различни начини могат да представят нещата, сезирайте прокуратурата, сезирайте правозащитни органи, сезирайте полицията, ние с удоволствие или някой, ако е направил нещо, ние не сме съвършени хора, ние допускаме грешки, ако някой от нас е направил някаква грешка в нещо, ще си плати за това, обаче свидетели на Йехова, като вероизповедание, като вярвание, не може да навреди на който и да било човек от нашата страна, нито в нашата страна, нито по целия свят. Благодаря ви. Може би моите колеги. Трябва да го зададете без да го гледате, дали ще може да се правите. Много дълъг въпрос по принцип. Откъде мислите, че го гледате? Добре, няма проблем. Не получих обяснение относно и отговори финансите, на някои въпроси. може би това е интересен винаги въпрос за вас. Реално погледнато, всяка една организация, тя няма как да съществува от слънцето, от слънчевата енергия. Трябва да има финанси. Това е факт. Как се финансираме? По последни наши данни има по целия свят в над 236 страни
повече от 19 милиона свидетели на Йехова и техни поддръжници. Сега, оставям изчисленията на вас, но това са страшно много хора и когато всеки прави доброволни дарения за общото благо на цялата организация, на цялото дело, тогава това са средства, които се получават. Тъй като има един принцип в Библията, сега не знам дали ви е приятно да ви чета от Библията, но ние на нея основаваме своите вярвания. Там се казва във 2 Коринтияни, всеки да дава според както е решил в сърцето си, без да се скъпи и не от принуждение. Защото Бог обича онзи, който дава на драго сърце. И това е принципът, който свидетели на Йехова следват не само в България, но във всички страни, където има свидетели на Йехова. Всеки има различни обстоятелства. Едни свидетели на Йехова са по-богати, други са по-бедни. Едни живеят в Африка, други живеят в България, трети живеят в Америка и Канада. И ясно, че всеки дава различно, тъй като стандартите различни. Но всички тези средства се използват, за да може проповедната дейност да бъде осъществена. Не се използват за скъпи автомобили, използват се за брошури, изписания и книги, като тези, които ще видим след малко. Относно това, как се финансира, това, което имам да кажа. По принцип, една друга медийна изява беше въпроса как може да се получи публичност или гласност относно това. Аз тогава отговорих на господин Джамбаски, че има интернет сайт. Сега вече знам информацията, която тогава казах, че не знам. LexBG. В тази страница може да има информация относно годишен финансов отчет за 2008-2009. Този за 2010 се подготвя сега до края на юни. Така че, който човек би искал да разбере повече относно плащане на данъци и други неща, всичко там е написано много подробно. Само още да. А във връзка, защото вашия въпрос имаше няколко елемента. Във връзка с това, че хората могат да бъдат уплашени от свидетелите на Йехова, защото нали, някой каза, че насърчаваме към самоубийство и такива неща. Мисля, че сега почти повече българи познават свидетели на Йехова, защото имат и колеги в работата или училището или съседи. И тези, които познавате свидетелите на Йехова, те знаят, че ние сме добре съседи, че уважаваме другите, че се стараем да им помагаме, даже когато има бедствия, ние сме, да не кажем първите, но едни от първите, които сме готови да помагаме. Ние сме хора, които се отнасяме с добри относки, така че обичаме живота, като казахме от началото, така че ако това може някой да се оплаши от тези неща, вие ще го разберете. Но тези, които познавате свидетелите на Йехова, могат да дават свидетелство за това. По принцип, когато някой хвърли обвинение, трябва да показва доказателствата. Ние сме тук, говорим за тези обвинения, но въпреки това няма нито едно доказателство за тези неща, но с удоволствие можем да говорим за тях. Още малко нещо, предполагам, че ще ви е интересно. Бяха издадени откъде е тази сграда, как се е построила тази или онази сграда. Значи по принципа, който беше споменат, господин Дараклиев така наостри уши, значи нашите сгради естествено се строят на база на този принцип. Ако ние нямаме достатъчно пари като вероизповедание в България, има нашите братя и сестри, както е в едно вероизповедание по целия свят и и финансовите средства се разпределят според нуждите. Така че там, където има излишък, финансите отиват там, където има недоимък. Така че на практика не е проблем да се построят тези малки и скромни сгради. На практика сте видяли, че свидетели на Йехова не строят някакви сложни и скъпи сгради, а просто сгради, където да могат да учат Библията, защото това е основната ни дейност, да учим това, което е записано в Божието Слово. Илияна Димитрова посети у нас. Искам да питам, разкажете какво точно се случи в Бургас, кой би вашите членове, защото хората от ВМРО казват, че не са те. Какво точно се случи там? Значи ние всички виждаме на печално известния клип, който беше разпространен и това, което ние лично се запознахме, когато отидохме там, че имаше нападение върху мирни граждани. Членовете на свидетелите на Йехова в Бургас видяха идващата тълпа от хора, които неканени искаха да влезат в залата, която ние използваме там.
И тъй като това беше предварително организиран протест, и те знаеха, че идва агитка свързан с този протест, ясно е, че нямаше как да бъдат допуснати да влезат в залата. Тъй като всеки може да влезе в нашите зали във всеки един момент, когато има нашите събрания, но когато някой иска да пречи на едно религиозно събиране, ясно е, че няма да бъде допуснат. Жалко е, че полицията не дойде на време, въпреки нашите многобройни сигнали, и се стигна до този сблъсък. Членовете на ВМРО бяха там, те бяха, по всичко си личи и от сайтовете и така, че те са основният организатор, така че явно, щом са основен организатор, те трябва да носят и отговорността за това, което се е случило. И аз имам по принцип тази връзка между организирания протест от ВМРО, незаконен протест, и тези елементи, тези хора, които нанесоха изключително жесток побой на нашите брата и сестри. Всъщност това е въпроса. Ние организирахме протеста, но ние не сме виновни за тези, които дойдоха и биха. С две думи, това е тезата на ВМРО. Сега не знам, вие преценете, но по принцип на мирен протест с коктейл Молотов ходи ли се? Според господин Дракалиев това е хубава мисъл, да има подобни помощни средства за изразяване на протест, според страницата в Фейсбук. Също други неща, казва се, че ВМРО нямат връзка с протеста. Ако човек внимателно изследва видеоматериалите, за мен беше изключително неприятно да гледам тези видеоматериали, но трябваше да има някой да прави това. Има много от протестиращите, които участват и в побои, това се вижда, и след това държат флаговете на ВМРО. Поне един конкретен човек има с черни очи, едно младо момче. Това са данни, които не е моя работа аз да изследвам, но има си прокуратура, те ще направят което е необходимо. Така че малко е обида за интелигентността на българина да се казва, че ние канихме, но ние не сме виновни. Други биха, ние не сме виновни. Ще оставим компетентните органи да кажат кой е виновен, но просто, пак казвам, обида за интелигентността на българския гражданин са подобни твърдения. Обида. Също друго нещо. Сега да го сложим на по-очевидно място, но сега ще го покажа с моята ръка. Този камък беше до един друг камък, който е използван за, аз би го нарекал, опит за убийство. Нямаше как да вземем другия камък, тъй като той беше облян в кръв. Това се вижда на прословутия клип, 5 минути и 2 секунди, в YouTube и други сайтове го има. Един младеж скача с два крака, много така интересно, много силен, мъжествен човек, да разбие вратата, след което взима този камък и го хвърля към вратата. Този камък, в смисъл не точно този конкретно, но подобен на него, удря вратата, една дървената лъщина врата, около 5 см дебела, пробива вратата и удря човека, който е зад нея, в тази част, тук по главата. Сега има 4 шева. Въпрос. Ако нямаше тази врата и този камък от 3-4 метра бъде хвърлен с такава сила, какво става с човека, който бива ударен от този камък? Може би, аз не знам, вие знаете повече, може би това е нормална проява за изразяване на гражданска позиция. Аз го наричам опит за убийство. И тези хора, които са провокирали това, справедливо да понесат своята отговорност, като истински мъже, като истински радетели за справедливост. Можете ли да спомняте ми с някакъв коктейл Молотов? Това откъде всъщност са така ви... Страница във Фейсбук, после мога да ви дам конкретна информация. Аз съм написал нещо за коктейл Молотов. Сега с кого разговарям точно двамата? Аз, понеже казахте, че нещо за мен е за коктейл Молотов, затова питам откъде... Да, пак ще повторя, после мога да ви дам тази информация. Ама е хубаво да го кажете на медиите, защото остава така неизяснени неща. Аз съм сигурен, че вие ще им го кажете после. Аз искам да добавя едно нещо, защото мисля, че всички сме съгласни, че това е станало един много опасен прецедент в България. До сега, аз съм тук от 4 години и до някоя политическа партия, а това е подминало една ужасна граница. Защото какво ще кажем на тези, които имат други идеи? Независимо дали са религиозни идеи, независимо дали са политически идеи, какво ще кажем, че имат право да покажат, че не са доволни по такъв начин?
Мисля, че всички вие сте гледали този филм, този клип или видеото, не знам как да го нареча, но това е нещо ужасно. Мисля, че няма дори оправдание за това. Въпросът е какво искаме да стане тук в България. Да продължава да има свобода или не. Какво ще кажем на тези хора, които искат да дойдат тук на почивка? Че България е едно сигурно място или не? Разбира се, ние се стараем да успокояваме хората, защото осъзнаваме, че България е едно много хубаво и спокойно място и може да се дойде тук на почивка и Черното море е едно страхотно море и много хубаво място. Но сега как ще реагираме? Ние имаме доверие, че съдебната система, правителството, политическите партии, както до сега са го направили, ще реагират по един човешки и законен начин. Много очаквахме този въпрос. Значи, ние сме го заявявали много пъти и ще продължаваме да го заявяваме, не само ние, но и компетентните органи в България. Няма страна в Европейския съюз и в страните от Съвета на Европа, където да сме забранени. Няма такава страна. Не сме определени и като секта. Напротив, дори господин Велинов, преди директора на дирекция вероизповедания, и в миналото го е казвал, и вчера отново в едни от вашите колеги го е казал, че секта не може да се употребява във връзка с едно законно регистрирано вероизповедание. Има също изследвания, които именно и това показват. Господин Велинов много хубаво казва, че секта е едно църковно понятие и то следва да се използва само между различните религии, ако една смята друга за секта, но да се втълпява на хората негативното отношение, че виждате ли някоя секта и следователно е опасен, това е отново спекулация и насаждане на религиозна омраза. Аз не спекулирам с нищо. Чудесен въпрос. Значи, това също беше обяснено от различни специалисти, както от господин Кънев от Българския хелмски комитет, така от господин Велинов. Ние също ще го кажем. Значи, за съжаление, аз това, което казах за секта, имах предвид този, който го употребява. Разбира се, вие го използвате за да се изясните въпроса и с това ви прави чест, нали, че искате да разберете как стоят точно нещата. Значи, ние сме регистрирани по различен начин, защото специалистите в тази област ще ви кажат, че религиозните изповедания, религиите в различните държави се регистрират по различни закони. В България имаме закон за вероизповеданията, но в много други страни просто няма. Те не изискват такъв, тъй като те смятат, че религията не е нещо, което трябва да бъде поставено в ограниченията на определени закони. Това е просто функцията на държавата. Така че от тази гледна точка ние ясно казваме, че независимо дали сме регистрирани като религия или като друго юридическо лице, на практика ние сме законни и сме напълно легитимни в очите на всички правителства. Ако имате съмнение в това, затова, моля ви се, не слушайте некомпетентните хора, които нямат представа от тези правни въпроси. Моля, попитайте, може би, посолствата на тези страни, дирекция вероизповедания, как стои въпроса с регистрацията на религиите в определените държави. Тогава ще видите, че това, което ви казваме, отговаря точно на истината. Прощавайте, че Предполагам, господин Атанасов иска да... Добре, моя грешка. Често се споменава това приятелско споразумение. Жалба 28626 от 1995 година. В това приятелско споразумение има 3 основни точки. Първата се отнася за алтернативна служба. Тя не е обект на нашия разговор. Третата е относно това България да признае Свети на Йехова като официално изповедание. Ключова дума. Не секта. Изповедание. Втората точка е тази сега, която е свързана с въпроса относно позицията на Свети на Йехова във връзка с кръвта. Сега ви цитирам директно оттам. Това не е просто нещо, което си измислям или споменавам някакво споразумение. Това е цитат от директно от документа.
Жалбоподателят се задължава да подготви декларация, която ще бъде приложение като неразделна част от Устава на свидетели на Йехова в България, с оглед на тяхната регистрация, в която се изяснява, че 2.1. Пациентите свидетели на Йехова се ползват систематично от медицинска помощ за тях и за техните деца, в които случаи правото им на личен избор се осъществява без какъвто и да било контрол и санкция от страна на жалбоподателя. 2.2. Спазването на българското здравно законодателство е задължително за християнското сдружение Свидетели на Йехова. 2.2.1. Сега по-точка към втора точка. Да не снабдяват с предварителни декларации за отказ от кръвопреливане малолетни и непълнолетни лица. Сега интересно. Тук се говори за предварителна декларация за отказ от кръвопреливане. Това е ето този документ. Дълготрайно здравно пълномощно. Може би не се вижда от всяка, но това е документ. Няма нито едно непълнолетно лице в България, което да има връзка с свидетели на Йехова, да има този документ. Това е официално. Тоест, свидетели на Йехова изпълняват всяка една точка от това приятелско споразумение. Държа го в ръцете си, официално ви заявяваме това като организация. Всяко твърдение в обратна посока трябва да бъде доказано. Иначе се остава една клевета, една голяма лъжа. И българското общество оставяме само да реши дали ще толерира подобно поведение. Ако има документи, ако тази организация, която е свързана с този документ, ясно казва и показва и доказва, че изпълнява това споразумение, а после някой твърди обратното. Дали българското общество ще толерира подобно поведение? Тоест, ако сте пълнолетни, може да откажете. Да. Правите ли? А смятате ли, че е редно в страна, в която се прави на Цветница и при Великден кампания за... Вашия въпрос, после ще отговорим на вашия, да не се чувствате пренебрегната. По принцип, в България има закони и всеки трябва да се съобразява с тях. Това всъщност, между другото, показва уважение към не само държавните символи, но това, което те представляват. Тези закони трябва да бъдат уважавани. Защо в България има закон за кръвта, кръводаряването и кръвопреливането? Има причина. Всяко нещо има причина. 33-ти член на закона гласи следното. Първа алинея. 33.1. Пациентът, съответно законният му представител или попечител, може да откаже преливане на кръв или кръвни съставки по всяко време на лечението. Втора алинея от същия член. Отказът по алинея 1 се удостоверява с подписи на лицето и на лекуващия лекар или на лекуващия лекар и на свидетел, ако лицето откаже да се подпише. Тук се обяснява в 31 член относно децата как стои въпрос. Те са според закона, те са като недееспособни лица. Казва се във втора алинея към 31 член, когато пациентът е недееспособен, информираното съгласие по алинея 1 дава неговият законен представител или попечител. Тоест, свидетели на Йехова, както казахме преди малко, те ценят много високо живота. Ние не искаме нашите деца да умират, ние ги обичаме. И когато има проблем, ние веднага търсим възможност да отидем в най-добрата болница при най-добрите специалисти и да бъдат лекувани по най-добрия начин. Ако говорим за кръвта, е много важно нещо да стане ясно, не знам, веднъж за винаги или вие го тълкувате както искате. Кръвопреливане не е равно на живот. Да, смешно е, нали? Кръвопреливането не е равно на живот. В много случаи кръвта се оказва опасна и дори убива пациента. Но пак искам да подчертая, ние не сме хора, които искат да налагат на всеки своите виждания. Ние не сме такива, които взимат един байрак, на който пише не на кръвопреливането и го развяват навсякъде. Не. Но ние имаме свои права, имаме право да защитаваме своите деца и да изберем за тях най-доброто лечение, което не ги подлага на излишни рискове. Кръвопреливането не е панацея, това не е отговор за всяка една ситуация. Има безкръвни алтернативи, които се доказват като много пъти по-успешни и по-полезни за здравето на пациента. Моля ви се да бъдете малко по-конкретен. Забранява ли се на членовете на вашата организация, извинявайте, но забранява ли се да даряват и да им бъде преливана кръв? Забранява ли се или не се забранява? Нека да довърша.
законите ги знаем, нали, също, но вие цитирате хипотези от закона, окей. Не, Да. точно, Аз ви питам... точно за в вас. това е проблема, че Разбирам не закона. знаем законите, затова аз ги показвам тези закони. Защото явно от тези въпроси понякога, не точно конкретно вашия, но излиза, че не се знае тези закони. Когато един човек изучава Библия със свидетели на Йехова, той сам преценява дали иска да се съобразява с това, което Библията учи. Библията учи, че човек трябва да се въздържа от идолопоклонство, от блудство, от кръв. Има конкретно място, където това го пише. Няма как да не ви цитирам от Библията, тъй като нашите вярвания са свързани с Библията, не с нечии човешки вярвания. Само да помоля нещо организаторите, ако е възможно, нека да няма, освен журналисти, други хора, които да ни пречат. Все пак, нали, трябва да има някакъв ред. В Деяния 15 глава, 20 и 29 стих, е това, което казах преди малко. Тоест, когато един човек изучава Библията със свидетели на Йехова, Деяния 15 глава, 20 и 29 стих, той сам преценява дали иска да се съобразява с всички библейски учения, както ги разбират свидетели на Йехова. И едно от тях е, че не приема кръвопреливане. Тоест, човек сам преценява, иска ли да стане свидетел на Йехова, разбирайки, че ако стане такъв, той приема всички учения на Библията. Сега ви, както искате да го разбирате, но това, така стоят нещата по принцип. Но пак казвам, свидетели на Йехова ценят живота и Бог никога не ни учи нещо, което да ни отнеме живота и нещо да е в ущърб наш. Той винаги ни учи на добри неща за нас самите. Искаме категорични по отношение на кръвопреливането. Значи, както разбрахте, ние не забраняваме. Това е личен избор на всеки човек. За донорството аз не знам откъде даже излезе тази идея. Нали? Това изобщо не се обсъжда. Нали? Ясно е, че това е решение на всеки един човек. Нали? Но пак е една фраза, с която се спекулира в медийното пространство. Значи кръвопреливането, това, че ние сме толкова сигурни, да, отказваме кръвопреливане. Това е по собствена воля. Обаче, за да се защитим, значи ние сме организацията, която в 100 клона по света се събират всички най-нови научни методи, свързани с лечение без кръв. Почти никоя болница в света няма възможност да събира информация от толкова много източници в толкова много страни от най-висока компетентност. Тогава ние тази информация, която събираме, ние предоставяме на лекари, които лекуват всичко без кръвопреливане. И тъй като има много такива лекари, има ги и в България, има ги и по света, много болници, господин Гарсия ще ви каже, че има цели болници в Испания, които няма една капка кръв, тогава тези хора взимат от нас информация, защото знаят, че те няма как да се набавят толкова много последна информация, свързана с най-новото развитие на медицината. Така че по отношение на кръвопреливането, на здравеопазването и така нататък, ние подплатяваме от всякъде нашето желание да водим възможно най-качествения здравословен начин на живот. Още повече, че нашите издания непрекъснато. Коледа, великденските обичаи, празниците. Нека съм още нещо малко искам. Предполагам, че ще ви е много любопитно по отношение на кръвопреливането. Значи в Русия имаше подобни жалби и съдебни процеси срещу свидетели на Йехова. Свидетели на Йехова в Москва срещу Русия имаше Страсбург решение от юни миналата година, потвърдено от Гранд Чембър, нали, или голямата камера на Страсбург. Това решение препоръчвам ви да го вземете, защото там са разгледани всички позиции на свидетелите на Йехова, спрямо които са обвинявани. Аз ще ви прочета само един абзац по отношение на кръвопреливането, това, което съда в Страсбург потвърждава. Що се отнася до решенията на местните съдилища, според които отказът от кръвопреливане е равносилен на самоубийство, съдът счита, че подобно сравнение е неоснователно, тъй като ситуацията на пациент, който се стреми да ускори смъртта си посредством прекъсване на лечението, се различава от тази на пациенти като свидетелите на Йехова, които просто избират определени медицински процедури и искат да оздравеят, а не отказват да бъдат лекувани. Затова съда в Страсбург го е решил това, той е разгледал много жалби, много неща, много логика по всички тези въпроси, така че това е и едно съвсем прясно решение във връзка с кръвопреливането. Сега трябваше да говорим във връзка с националните символи, нали така? Аз мисля, господин Атанасов вече каза.
ние уважаваме всички символи, които някой почита. Независимо дали са национални, дали са лични, това е елементарната проява на уважение, което ние всички хора трябва да имаме спрямо символите, които човек смята за важни в неговия живот. Така че Библията в послание на апостол Павел към римляни казва да се покоряваме на властите. Властите изискват да уважаваме и ние ги уважаваме символите на властта. По никакъв начин не ги потъпваме, по никакъв начин не плюем върху тях или нещо, което някой може би смята, че е неправомерно. И както уважаваме символите на всеки един човек, така уважаваме и нашите религиозни вярвания да бъдат уважавани. Нали? Това е принципа на толерантното мислене, на толерантното общество. Плюс това, не е ли така, че всеки човек има свободна воля? Това е връзка с вашия въпрос. И по принцип сам може да избере какви празници иска да празнува, какви празници може би не иска да празнува, с кого иска да ги празнува, ако иска да ги празнува. И също Светите на Йехова обичат да се събират със своите приятели, семейство по всеки ден от годината. Така че и да си даваме подаръци. Така че ако това е проблема, че не се празнува даден празник, аз всъщност не виждам къде е проблема.